Преди няколко дни попаднах на много интересно видео на една чуждестранна инфлуенсърка, която споделяше как е много по-вероятно при ново начинание да получим подкрепа от напълно непознати хора, отколкото от близките и приятелите си и изобщо хората, на които се доверяваме и на които разчитаме най-много. И се замислих над думите и наистина осъзнавам колко много истина има в това изказване и как много често хората се сблъскват с това, когато започват да изграждат личен бранд, ново хоби или да развиват собствен бизнес, с който близките му не се съпоставят и не го виждат като най-правилното нещо за този човек, как той се сблъсква с няколко вида реакции. Или е пълен неутралитет и се правят, все едно не забелязват какво се случва и какви промени прави човека в живота си. Или постоянно е критикуван, усмиван и един вид с лек пренебрежение, къде си тръгнал, това не е за теб. И третата реакция са хората, които уж ще подкрепят и в същото време зад гърба ти се чуват изказвания, като няма шанс да успее в това нещо. И се замислих, защо хората сме такива? Защо не може чистосърдечно да подкрепим човека, без да се случват целият този ритуал с негативните коментари, с пренебрежението. Какво лошо има в това всеки да следва мечтите си и да се чувства подкрепен? Много ми е интересно, вие сблъсквали ли сте се с такива ситуации и ако да, как реагирате? Какво ви помогна да превъзмогнете отношението на близките и на приятелите си и да се почувствате уверени и щастливи с новото си начинание?